как това изкушение се превърна в Талиатели трилогия. Останете до края на видеото, за да научите. Главният герой в рецептата за колбасите на деликатес житница. Започвам с бабек, който нарязвам на купчета. Следва специална луканка, която първо нарязвам на ленти, а след това отново на малко по-големи парченца. Идва ред и на телешкия суджук. Тази паста трилогия наистина има феноменален вкус. За отлични резултати използвам прясна паста, която варя 3 минути. Пастата е талиателе. Запържвам си колбасите за кратко, докато отделят своя аромат и вкус. Добавям сметана за готвене, малко вода. Добавям си и сварените талиатели, пармезан и е готова. Готова за поднасяне, но за да има празничен вид и вкус, ще декорирам със свежа рукола и парченца нар. Все пак идват празници. Пробвайте рецептата и споделете отзиви с мен. Ще очаквам с нетърпение да знаете. Наистина е супер вкусотия.